Ето ти си гледаш от тавана, като в отеля ще гледаш от тавана. Здравейте, хора, не сте. Ай, ще видиш малко по-слава. Идаме. Ама ще я кола ти го направя, какво? Дамо да ти пречиш клиповете ли? Слизаме. Майне минелар. Слизаме. Тук съм на компютърски начин. Ама аз все пак съм си още на телефон. Също е компютърски начин. Микрогеймс. Трябва да скочим. Yes. Пет място. И аз първи умрех. Заради тия. То, втори, трети. Пак съм си второ място. Спири! Не се дава. И той загуби. Ето, чово. Аре бе! Аре бе, стига се ме удрали бе. До мен ме избирате винаги. Yes. Целах. Второ място. Емералд. Тук трябва да гледаме. Само ако не е тук, може да падне. То първи час. Карта. Вие ми изкарвате от тази карта се.
Винаги. Тук не мога да оцеля веднъж. Тук не е. Трябваше на спирите. Как, къде да отида? Аз откъде да знам? Не съм, аз съм пето място. Кога ще стана до... Това две шанса стана. Фу, трябваше да клекна, бе. То не мога да клекна като аз, откъде да знам? А ти мисля, че трябва да... Да бягам. Аз откъде да знам? Аз не мога... Обръсна! Вие са толкова бързи, аз не мога, то трябва да задържам. Не мога да се обръсна, бе. Не мога да не се ползва веднъж, бе. Дано клипа да ви е харесал и да ми дадете един палец надолу и да ми пишете долу коментарите и чао!